В това видео ще ви покажа как да настроите плащанията чрез Square за вашия WordPress сайт с WooCommerce. Както можете да видите, тук имам моя WooCommerce сайт. Сега, първото нещо, което трябва да направите, е да отидете в плагините, да отидете на инсталираните плагини и трябва да добавим нов. След това напишете Square. Това е първата стъпка. Изтеглете Square или инсталирайте WooCommerce Square. След като направите това, можете да отидете в WooCommerce, отидете в настройки точно там и сега можете да отидете в плащания. Ако превъртите до дъното, можете да видите кредитна карта Square, така че искате да кликнете върху активиране и да го настроите. Оттам можем да настроим всичко. Заглавието ще бъде кредитна карта. Платете сигурно с вашата карта, така ще се появи за клиентите на вашия сайт. Така че логата на приетите карти, да, можете да добавите други като Discover, нещо такова и да премахнем този. Така че това ще се появи и там. Тип бутон, да, скрийте бутона за портфейл, цвят на бутона Apple Pay. Така че това е основно как можете да персонализирате външния вид и дизайна. Да, и след това трябва да запазите промените тук и сега можем да го настроим с нашия акаунт в Square. Така че искате да отидете на Square точно тук горе. И сега това, което трябва да направите е да кликнете върху свързване с Square тук. Нямам акаунт в Square в момента, но можете просто да кликнете върху свързване с Square и след това ще отвори връзката на Square. Просто се впишете с вашия акаунт, кликнете върху свързване и оттам можете да управлявате плащанията от Square. Ако това ви е помогнало, моля, оставете харесване, абонирайте се и до следващия път. Хубав ден!